Невен, името на билката на български език, означава, че цветето никога не вехне. Смята се, че ако след 7 часа сутринта цвечетата са затворени, то съвсем скоро предстои дъжд. Хиляди ползи в едно. Билката невен е едно особено красиво цвете, отдавна известно със своите разнообразни градински, кулинарни и медицински ползи. Чаят от невен е чудесен помощник при вирусни и простудни заболявания. Много се използва за чернодробни и стомашни проблеми. Ярко оцветените венчелищчета на невен съдържат лутеин, жълт пигмент, който често използва за боядисване на храни и текстилни материи. Аз ще разкажа за мащърката. Мащърката е род около 350 вида ароматни многогодишни трависти растения с розови или червени цветове. Тя расте в Европа, Северна Америка и Азия, по сухи, скалисти и припечени места. Мащърката има лечебно действие. Чаят от тази билка помага при лечение на грип, настинка, астма, бронхит, ангина и други. Освен полезна за здравето, тя е и чудесна поправка за различни кулинарни ястия, като и козметична съставка. Известна е още като баба душица и овчарски босилек. Древните египтяни я използвали като средство за балсамиране на починалите фараони. Интересен факт е, че мащърката била символ на куража и храбростта. През средновековните дори жените имали ритуал да дават на своите рицари шал, върху които имало стрък мащърка върху бродирана пчела. Защо пари копривата? За да се предпази от растителоядно животни, копривата е покрита с пърливи власинки. Пърливите власинки имат разширен долен край и стеснен прозрачен изглед. Джинджифилът е богато на етерични масла растения. Произхожда от Източна Азия, където от векове се използва в медицината. В корена на джинджифила се крие истинско богатство от витамини, минерали и фибри. Най-важни са противовъзпалителните и унитоциклидни свойства на билката. Кореноплодната билка се влага като основна съставка при козметични продукти. Това е моят проект за мурсалския чай. Мурсалският чай вирее в планинските райони и особено изобилие в Родопите и Пирин. Затова понякога го наричаме пирински чай. Това е моят проект. Мурсалският чай расте на надморска височина от 1400 до 2200 метра. Включен е в списъкът на лечебните български растения. Какао. Да, от него се прави шоколада. Мъдният народ на инките са го открили какаото, наричали го напитката на боговете. То расте на високи дървета в Централна Америка. Освен за вкусоти, какаото се използва и за натурално лекарство. Наричат го черно злато. Ето го нашия проект за ментата. Лайката е едногодишно тревисто растение с разклонено стъбло.
Високо е до 50 см. Цветовете са събрани в съцветие и кошечка. Ето го и моят проект за лайката. Лайката е лечебно растение, което се използва често при различни заболявания. Разпространено е в Европа, Северна Америка и Азия. Това е моят проект за лайка. В природата има няколко растения, които наричаме или оприличаваме с лайка. Най-използвано обаче е медицинската лайка, която е с най-силна лечебни свойства. Тя получава своето родово име матрикария, защото е използвана успешно при лечението на женските болести. Това е моят проект за лимонната трева. Има повече от 50 вида лимонена трева. Използва се в чайове, супи и кърита. Това е моят проект за босилик. Босиликът е широко разпространена билка, която се използва като подправка в множество рецепти, коктейли и лекарства от народната медицина. Растението се нарича и също царска билка. Босиликът има над 150 разновидности. Тази билка се нарича лайка и от лайката си правим чай, когато сме болни и отвътре изглежда ето така. Това е моят проект за лавандулата. Лавандула е едно от най-любимите и най-ароматните растения, използвани за терапия и лечение. Използва се при производството на сапуни, душ гелове, шампуани, масажни масла и други. Японците твърдят, че лавандулата успокоява психиката. Важно е да се знае дали човек проявява алергия към растението и ако е алергичен, не трябва да използва продукти с него. Форми. Древните римляни опушвали домовете си, за да се предпазят от насекоми. Днес лавандулата се отглежда в целия свят. Това е моят проект. Жълтият кантарион е краля на билките. Той е кръстен на Свети Йоан Константин. Той цъфти около 24 юни, рождения ден на Свети Йоан.